Как да се свържа с силата на родовете на моята майка и на моят баща? Как да взема благословията от тях? Здравейте, приятели! Вие сте с Мариола и Творилница, и тази вечер ще поговорим по тази тема, тъй като проявявате голям интерес към нея. За да вземем целият ресурс от родовете на нашата майка и на нашия баща, е от изключително голямо значение какво е отношението ни към майката и към бащата. И тук не говорим какви избори са правили родителите ни през живота си. Не говорим за това как са постъпвали, какво са ни казвали, дали не сме оставали наранени от това, как сме преживели и преминали през всичко това, което ни е травмирало от тяхното поведение. И тук може би някой от вас ще ми каже: но ти знаеш ли колко тежко детство имах за това, защото се чувствах цял живот пренебрегнат, тъй като те ме пренебрегваха и се интересуваха само от себе си. Или пък знаеш ли, че съм изоставен от тях и съм израснал и по институции. Знаеш ли колко тежко детство имах за това, че бях пребиван, тъй като единият или другият от родителите беше алкохолик и постоянно вдигаше скандали от дома. Тук не говорим за тяхното поведение. Говорим за нашето отношение към майката и към бащата. И за да ползваме целият ресурс от родовете на родителите ни, е изключително важно отношението ни да го градим през енергията на благодарността, любовта и приемането. Защото отношението към майката, чрез него изграждаме какви взаимоотношения ще имаме ние с бъдещите си партньори. Какви ще бъдат взаимоотношенията ни с нашите деца. Каква хармония ще изградиме в семейството, което ще създадем. Каква ще бъде нашата самооценка. Ще ценим ли, ще обичаме себе си ли? Каква ще бъде връзката с нашата интуиция? Ще можем ли да се доверяваме на самите себе си? И докато вие се чувствате обидени, докато не престанете да се чувствате обидени, докато не излезете от ролята си на жертва, няма да можете да ползвате ресурса от рода на своята майка с пълната сила, така както искате. Затова не критикувайте майка си. Ако вашата майка ви е била критична, вечно недоволна, все ви е опреквала и вие постоянно се оплаквате от това нейно поведение, постоянно я критикувате за това, то в живота ви постоянно ще бъдете поставени в такива ситуации. Ще се срещате с такива хора, които ще ви критикуват, ще бъдат недоволни от вас. Постоянно нещо се ще мърморят, защо това го направи така, ти може ли такова нещо, ти нищо не можеш, ти нищо не умееш. Ще ви упрекват точно по същия начин. Било чрез вашия партньор, било чрез ваши колеги, ваш началник, ваши познати, ваши приятели. Вие ще се срещате точно с такива хора, които носят определеното качество, което ви дразни, което отхвърляте, което критикувате, от което сте недоволни. Отношението към нашия баща, какво ще изгради то? С него се свързва възможността ни, способността ни да целеполагаме, да мащабираме. Как ще бъдем приемани в социума? Какви финансови потоци ще получаваме? Изобщо как ще стоиме ние на краката си? Дали ще бъдем стабилни, дали ще се заявяваме? И когато отричате вашият баща, когато отхвърляте определени негови качества от неговия характер, определено негово поведение, животът ще ви поставя в такива ситуации, ще ви среща с такива хора, които носят това качество. Докато не престанете да се чувствате жертва. Докато не престанете да се чувствате обидени. Докато не престанете да критикувате вашият баща. Не забравяйте това, което сме си говорили, че когато идваме на този свят, нашите души
сами избират не само къде да се родят, в коя държава, при какви социални, битови условия да израснат, какво да бъде физическото тяло, което ще носят, през какво ще минат в живота си. Ние сами избираме кои ще бъдат нашите родители, в кои родове да се родим, защото всеки род има своя специфика, своя специфична енергия. И когато вие сте помолили вашите родители, душите на вашите родители, то сте го направили, обърнали сте се точно към тях, защото сте имали нужда точно през това да минете в този ваш живот. Имали сте нужда от това, което преживявате в този ваш живот, да съберете определена опитност. Но сме говорили на тази тема. Може да е кармична обусловеност. Така че, скъпи приятели, не забравяйте, че онова, което ни се случва, ние сами го избираме. Ние сами решаваме през какво искаме да минем. И не забравяйте това, че нашите родители са обикновени хора. Те имат и положителни, имат и отрицателни черти в характера. Така, както всеки един от нас. И не идеализирайте родителите си. Или единия, или другия. Не ги поставяйте на пиедестал. И не дейте да чакате цял живот одобрение от тях. Както и не ги подценявайте. Не ги пренебрегвайте. Не мислете, че знаете и разбирате живота повече от тях. Има един основен вселенски закон. Това е законът на иерархията. Не забравяйте, че те са големите, а вие сте малките. Почитайте вашите родители. Почитайте майка си и баща си. За да ползвате ресурсите на вашите родове, е важно не какви са били родителите ви, а какво е вашето отношение към тях. Приемане, любов и благодарност. Приятна вечер ви пожелавам. Помислете върху това, което ви разказах.